година ще има издание на годишните награди Газена ламба, като бяхме обявили номинации в сайта, казахме, че журито е абсолютно авторитарно, корумпирано. Вие въобще мръсници такива забавте цялата тази информация, никой не даде някакъв подкуп, така да се разбере, че искат... Какво си подкупил? Ти не знаеш кой? Така, ние сме общо взето двама, значи знам. Значи ясно първо. Така. Първата категория, която ще обявиме, това е категорията за летящ старт. Летящ старт номинации имаше за Баба Краса, Байо Ракиджията, Цвети Обавицата, Кръвопийката Ваня и Санта. Печели наградата Санта. Мафия! Мафия! Ура! Венца не може победи. Кученце, колеги, обичай кученцата. Нека разлаят кучетата. Те ни получават преходната награда с летящ старт. Да я предам ли? Да, да предадеш. Разбира се, сам да ми е сестра, който е Лена, кака си? За зъби това е. Да, нормално. ето не взем никаква награда. Въобще, изобщо не се разбрахме, че журито е нискокомпетентно, слабо квалифицирано, Пушти го! авторитарно и корумпирано. Така, он е с фотото, печели снимката с пеперудата Димко Пустиняка. Искам да благодаря на корумпираното авторитарно жури. Особено квалифицирано, но корумпирано. За мен е голема Всички приятели на първи клас, не на първи клас. Стига. За мама и тата. На мама и на тато най-вече. Да, Имаме и фланкета. Искам да благодаря на майка си. Да. На здраве на всички! така. За заплес на годината има 3 награди. Подозирам, че ще... Две от които са преходни и една непреходна. Непреходната ще обявиме по-късно. Така, преходните патки са за лютеницата на кака сийка и за въпроса полупа просеник на Санта. И пак мафия! Няма се пак е сестра ми. Мафия! Мафия! Тя също си е сестра. Тя пак е сестра ми. Барам да без дошла! Така да си, аз казах Санта. Дай да ги носиме! Може да си от другата турба. Следващата категория. Усър на годината. Усер! Усър на годината! Модерната дума Юзър! Усър на годината, демек за най-големия каф на годината. Печели... Има 2 награди в тази категория. Не е сам да за ваше всеобща изненада. Първата награда печели Джули. Звера Джули. Всички знаете що. Ево! Сапуневите мехури за Звера Джули, кой ще го предаде? Валери! А що пас? Абе, я да ги избирам всичките, бе! Втората награда в категорията Усър на годината печели Краси от Дражинци. много ясно! Естествено! Ще го ръкоположим! Абе, стигаш ли в момента? Седни. Имаш ли ме верно? Имаш ли ме верно? Москва! Стой така! Москва! Втора поредна година печели. Втора поредна година. Ти си в
Монополист! Прибирай! За Иванов ден, кой ще специални медали. Кой ще иска на себе за Иванов? Ще отличите награди. личиците с най-много постове. Това са Драмоня. Опа! Те са много отзад напред почваме. Това е големът цимбал. Това не мога да пред този шиник. Джайо! Кой ще вземе наградата на Джайо? Краси! Дай, ще му носим от София. Аз си вратом да гласа. Много фоторепортери, много чувстве. Яла! Има ли какво да ни снима? Ние сме ти забръкали. Ние сме те за наградата за най-много постове. За над 10 хиляди. Ема заповядай, ела тук, заповядай в нашето общество. Чака, разбира се, го няма. Те го получаваме. Кое е това? Това ми пречи да ме взе, защото по принцип ми пречи на други работи. Самотока, на самотока кой ще даде награда? Дедко, на самотока кой ще даде? Мале, ето ме са фоторепортери, не е чудо. Ти преврата ли уража? Не мога да бъда. Той крашиде. Краси. Некой не смее да каже нещо срещу Краси. Мафия! Мафия. Мафия може! И я снимат цялата тук. Чвора също получава награда. Решително. Нещо такова, На Чвора. Добре да ги напишеш после. Аз ще го напишем, ама. Най-голямата награда за отличник на годината, правенеца сред правенците. Не мога да снимам аз. Гени. Себе душо! Това душо почитал се за теб. Трябва си 2 ден ступи на душа. Кой да пробва? Много ми е преситво, не мога през Аз си изгорих. Вземем играчка. Извинете, това кръчетало и без това сте кръчетало и само виждаме постовете във форума. И сега и тук. Еба не ви кало, брат, да си ми го подарила. Изгорих се, остава. Така, сега дойде време за непреходната папка, която няма пътени. Извинете, имаме ли това? Не знам къде съм всяка ваша. Извинете! Чуваме се! Така. Работи ли това, бе, Кънчо? Непреходната папка на годината, която за цялостен принос в категорията заплес за винаги без конкуренция се връчва на ИПА. Има две пачки, ама Иве! И понеже категорията няма конкуренция, закриваме тая категория. Просто няма конкуренция, няма Остава нейното звание патка за винаги. Ей, когато присъжда пред
3 години подред, това 2 пъти. Милете се на жената, моля ви. Нема тук 3 пъти. Кажеш, че до години ще станеш по-голем сам. Да, ако не, мога да я върне някой. Сестра ти, примерно, мога да я върне. Сестра ти мога да я върне. Не е правилно това. Много сте корумпирани. Няма да бъде батка, че бъде Да кажа, че я не мога Вие сте корумпирани. Мой да не. Мирните малко. Лауреатът сте. За цялостен принос към дейността на форума и на сдружението и за най-много свършена работа тази година газената ламба я печели Ели. Браво! На това бега основните категории след една разлия ще има и временните категории. Те, че малко почитайте. Или само... Давай! Валери, Колю, не гледа, давай! Не се притеснявай. Всичко това под зоркото око на шерифа на форума. На форума в Гробич. Значи, вижте, не може да има по-добър шериф толкова. Благодарение на него форума влезе в някакви рамки. Може да формулира по-адекватно. Между другото, форумната патка на годината, която беше получи непреходната награда, каза, че заслужава с думите. Аз не разбрах. А сега музика и след малко другите награди. Момент. Ели, за цялостно творчество в областта на... Чекай, свършат. За цялостно творчество в областта на литература, кино, изкуство, публицистика, факела на създателя на Захват Северозапад, нашия фенер, да ни свети и да ни води. Айде, капитане! Как се пали сега? Това с газ ли? Не знам. Отвърка пачка. Отвърка. Ма с Оскар? Отвърка. Това е правда, Маргей. Не е за къде. Къде, бе? Тук, бе. Валива. Не обижда, че не е заредена. Сигурно течен парафин. Не сте смърди и с течен парафин. Да, гледа не будеш. Не трябва да сипа нещо. Мой водка. Учо. Водък става, много сбира. Стил съм къде, бе. Нещо качествено истински. Дай нещо. Благодаря на журито. Как да кажа? Водка, бе, не бой се. Има ли? Знаеш, и малко по-силно ръки ще слуши Рол. Дали? Ама това много сбира като гледа, това ще избере половин кило. Ще се носаме само. Айде, кажи! Това беше за литературни. За всичко цяло. Не, от вас е лампата.